Сега продължаваме с една много важна тема. През последните дни отново сме свидетели на тежки нарушения на пътя и все повече заловени водачи да шофират под въздействието на алкохол и наркотици. Има ли работещи мерки, които да се предприемат, за да се спрат нарушенията? Ще коментираме сега с адвоката Елиса Буенова. Здравейте, адвокат Буенова. Здравейте. Кажете сега, има ли такива работещи мерки? Защото знаем много мерки, които се предприеха от властта, от МВР, с по-засилен контрол. Ето, виждаме, че се хващат разни хора, които са седнали зад волана след употребата на било то алкохол или наркотици. Има ли нещо, което да работи, за да спрем това? Монетата има две страни. Много ми е важно да започна от там, че от едната страна на монетата са убийците на въобще пияните и дрогираните убийци на пътя, към които аз съм изключително агресивна, тъй като 17 години представлявам пострадали именно от такива деяния. Пътно-транспортни происшествия. Да. И вашите зрители най-вероятно помнят, че аз съм една от инициаторите и съвместно с много други хора успяхме да постигнем една промяна в закона, при която тези хора вече не могат да се оттърват с условни присъди, тъй като долната граница е вдигната вече от 3 на 5 години лишаване от свобода. Това е едната от мерките. Заедно с нея беше вкарана и другата мярка, която е за отнемане на моторните превозни средства на тези, които не са. Там има други проблеми, но няма значение. Така. Това са нови мерки, които бяха въведени. Те са 100% работещи и аз изключително много ги подкрепям. И на въпроса има ли мерки? Да, има, те са взети. Да, обаче трябва да се завърти колелото, за да могат всичките тези неща, които се случват, да могат да достигнат до хората и да създадат в тях въздържанието да го правят, да разберат, че вече има контрол, наистина има мерки и наистина тези хора, ако се случи такова нещо, влизат в затвора. Да, самосъзнанието за това нещо, защото все още сякаш има хора, които смятат, че могат да се разминат с някаква по-лека присъда или да останат безнаказани за това, което правят, или да се оправдават по някакъв начин, че не са били под въздействието на наркотици. Месеци трябват, години, може би, да изкореним това съзнание, което градихме за безнаказаност. Няма как да го направим за 2 дена и клиповете на Мис Силикон го доказват. Кажете сега какво означава това нещо, което излиза сега в медийното, в публичното пространство, за това, че не си бил под въздействието на наркотици, ако си бил зад волана, а тези наркотици са останали в кръвта и тези тестове отчитат наличието на наркотици. Така, сега ще обърнем другата страна на монетата, защото сега трябва да говорим за хората, които биват подлагани на тези тестове, защото МВР мисля, че пренави пружината. Защо пренавиха пружината? Доколко достоверни са и тези тестове? Пренавиха пружината, поради простата причина, че с желанието си да демонстрират контрол, да демонстрират това, че вече работи МВР, те всъщност подлагат изключително много хора на този контрол с тези тестове, което е абсолютно излишно. Още повече, че самите те знаят, че тези тестове са много голяма част от тях са фалшиво положителни. Аз съм леко притеснена защо се получава точно така, тъй като производителят дава, доколкото знам, 9% грешка. С мен всеки ден се свързват, въпреки че не работя в тази материя, но записвам едни видеа, с мен се свързват всеки ден изключително много хора, които са потърпевши от фалшиво положителен тест. Добре, тези тестове няма ли как да се подменят с тестове, които да носят по-голяма достоверност? Защото аз имам някакви съмнения. Са много. В описанието на тестовете пише, че те трябва да се съхраняват от плюс 2 до плюс 30 градуса, като ако имаме нарушена опаковка, не трябва да се използва. Аз започвам да имам някакви съмнения, че всъщност тези тестове не се съхраняват правилно. По тази причина бяха спрени дръг тестовете 3000 и всъщност ние завъртяхме колелото така, че дръг тестовете 5000 да са също толкова неточни, колкото дръг тестовете 3000. И ако този тест трябва да се съхранява, за да е достоверен от 2 до 30 градуса, сещате се какво се случва, когато навънка е минус 10, нали? И съответно плюс 30. Тези, да. Ами не, те не им се дават, а те когато са складирани в такива условия, те вече са невалидни. Оттам нататък, когато и да му го дадеш на този човек, той теста вече е невалиден. Тоест трябва да се изберат някакви други тестове, които нямам идея. Наистина, може би трябва да се направи, МВР трябва да направят една проверка, къде се съхраняват, при какви условия, защо, какъв е процента на фалшиво положителните тестове, защо е толкова голям този процент, дали е от съхранението, дали е от производителя и ако се наложи да ги сменят. Защото вижте, в момента не постигаме търсения ефект.
дали е под въздействие, дали не е под въздействие. В момента обърнахме хората срещу тези тестове и срещу тези мерки. И вместо МВР да постигнат положителен ефект от това, че има контрол, те всъщност постигнаха точно обратното, негативизма и отвращението на хората, защото мен вече ме е страх да шофирам. Аз когато видя полицейски автомобил и започвам да се снижавам зад волана, да не ме спрат, защото наистина не знам какво да направя, ако те искат да ме тестват. Да, при тези тестове са сериозни проблемите и наистина са много оплакванията, но вие сте ни донесли едни данни, които може да кажем и да покажем. Само ни кажете откъде са точно тези данни. Тези данни са разпечатка от сайта на фирма, която която продава тестовете в България. Не мога да съм сигурна дали това е и фирмата, която ги доставя за МВР. Но тук се показва при наличието на какви наркотици, колко време се отчитат наличието им в кръвта. Много важно преди това е да кажем, че наркотиците първо изчезват от кръвта, след това изчезват от слюнката, след това изчезват от урината и накрая изчезват от косама. Тоест, тези тестове улавят наркотици малко след като те вече ги няма в кръвта, което би трябвало да означава, че човекът вече не е под въздействие на въпроса, който ми зададохте. Но те улавят изключително кратко време. Може да прочетете Защото сега ще прочета за някои от по-известните наркотици, до каква степен, до колко време се отчитат в кръвта. Тук имаме канабис и марихуана до 8 или 18 часа, в зависимост от времето на анализ е посочено тук. Амфетамини до 72 часа, метамфетамини до 72 часа, хероин и морфин до 21 часа, кокаин до 60 часа, което в последните случаи го виждаме като доказателство и с кръвните проби. Да, тъй като го имаме и в кръвната проба, нали, това означава, че дори срокът на употреба е много по-малък от 60 часа. И тук психиатрите трябва да се произнесат колко часа след употребата. Има работна група, която работи в тази връзка и в момента обсъждат дали да сложат долна граница, за да не улавя лекарствата. Тук по-големия проблем са лекарствата, а не защото някой е взел кока или е пушил марихуана преди 3 дена или преди 4 дена и го хваща. Тук най-големия проблем на гражданите е именно това, че тези тестове улавят употребата на безобидни на пръв поглед лекарства, като след това... И отчитат всъщност... И отчитат наличие на наркотик, който изобщо не съществува, и след това живота на тези хора е почернен за месеци, до степен, при която стигнахме до случай, при който баща получава инфаркт и умира от притеснение за това, че сина му е тръгнал по грешен път. Но все пак след отчитането на кръвната проба, това вече е ясният знак, че в кръвта има или няма. Че има наличието, да. Значи в последните 2 случая, това, че има в кръвта е 100%, то е неоспорим факт. Но говорим за хората, които полевите тестове са им положителни, а след това тази проба не се потвърждава от кръвния тест. И тя е отрицателна, да. И за съжаление на тези хора не излиза за 24 часа все още, въпреки новата технология, а излиза за 5, 6, 7 месеца. Сега, вие споменахте за тази работна група, която е от преди 2 месеца и която работи върху промените в наредбата за наркотичните вещества, за да бъде определена тази долна граница и за да бъдат направени промени в наказателния кодекс. Какви промени са необходими, законодателни дори какви са необходими? Значи, ако те вземат решение, че ще сложат долна граница, ще трябва да променят само наредбата, като фиксират долната граница. Каква ще бъде долната граница? Не мога да ви кажа. Това трябва да го кажат специалистите, и химици, и лаборанти, и психиатрите, каква е долната граница, при която няма да улавяме лекарствата или която ще е допустима, така както е допустимо при наличието на алкохол, защото всъщност това, което ви казах психиатрите трябва да кажат колко време трае, защото проблема е с лекарствата, но то ще се отразява и на тея, които са употребили. И ние трябва да знаем много точно каква е границата или какво е времето, в което тези хора да ни позволяваме да шофират след употребата. Ако те приемат долна граница, ще променят наредбата. Ако те приемат обаче под въздействието, тогава ще трябва да променят и наказателния кодекс. И тогава вече ще стане доста сложно и аз лично не го подкрепям, защото в мен се създава тази неувереност, кой ще е този, който ще определя
под въздействието. Под въздействието. И проучванията, които съм правила назад във времето, тъй като тези опити са правени и преди години, тази тема е въртяна, колелото се е въртяло много пъти. Всъщност психиатрите са тези, които трябва да дадат такъв отговор. Това означава, че всеки един, който е заловен, ще трябва да минава на психиатричен преглед, а психиатрите казват, не, ние не можем да носим отговорност и да кажем кой трябва да бъде осъден и кой не трябва да бъде осъден. Тогава в този случай основният въпрос е кой ще носи отговорността. Кой ще носи отговорността, именно. И за мен по-правилното е да се приеме долна граница, която да е безспорна и да не може да води до корупция, защото сещате се, че в България веднага отваряме вратата на корупционните схеми. Колко време ще бъде необходимо, адвокат Буенова, за едни такива промени, за да се случат? Аз не съм сигурна, продължаваме, дали ще се случат. Не са се случвали преди, не съм убедена, че ще се случат и сега. Защото има много работни групи, които работят по много теми. Има работна група за закона за движение по пътищата, има работна група за болните зад волана. Създавате ни работни групи, за да излязат и да кажат, ние създадохме работна група. Или работим по въпроса. Или работим по въпроса и това работене по въпроса така си остава, докато хората спрат да питат и в един момент спираме да работим по въпроса. В едно от последните ви интервюта, това, което четох и бяхте казали, е, че трябва да се работи в 17 сектора, за да има резултат от войната по пътищата. Кои са тези 17 сектора и това е твърде много сектори, в които трябва да се работи? Много неща трябва да се направят. Те са свързани както с пътната безопасност, с превенцията, така и с постфактум, с осъждането на виновните, с сроковете, с времето, през което трябва да се реализират тези присъди, с оправяне на пътищата, с контрола, с завишаване на броя на полицаите, с оправяне на проблема с вещите лица, с излизане на кръвните проби по-рано. То е всеобхватно. При последните случаи обаче виждаме, че кръвните проби излязоха доста бързо, може би заради обществения натиск. Да, аз не искам да излизат за миските, аз искам да излизат за всички хора. Да, за всички хора и другото, и това което постигнем и благодарение на тези лаборатории, за които си говорихме, че трябва повече лаборатории. И преди е било възможно за 24 часа за определени хора. Въпросът е кога ще стане възможно за всички. Но вижте, когато ви спрат с фалшиво и имате фалшиво положителен тест, ви се случват 3 неща. Едното нещо е да ви вземат книжката, другото нещо е да ви вземат колата и третото нещо е да ви затворят в ареста за 24 часа. Първите 2 неща ще бъдат спестени на хората, когато тестовете започнат да излизат по-бързо, защото бързо ще им върнат книжката и бързо ще им върнат колата. Ако се докаже, че кръвната проба е отрицателна. Но аз имам огромен проблем с това, че хората биват задържани за 24 часа. Дори и тези, които са с фалшиви тестове. Дори и тези, които са с положителни тестове, дори и тези, които са наистина дрогирани. И не са нарушителите на пътя. Реално те са нарушителите, дори и те не са такива престъпници, защото ти като му вземеш колата и като му вземеш шофьорската книжка, той какво може да направи? А полицаите могат да минат едно обучение. Наказание все пак, когато си с положителна проба. Обаче, вижте, когато десетки хиляди хора или хиляди хора, айде да не са десетки хиляди, изгарят заради 2, които са наистина дрогирани, искам само вие да си представите, ако трябва до вечера да прекарате 24 часа в ареста, без да сте виждала никога наркотики, без да знаете как се употребява. Дали се заслужава тази цена? Защото хората са твърде много. Тогава трябва да се направи тази промяна, за да може тези, които са невинни, да не страдат заради тези, които са нарушители. Именно, защото става така, че отново за пореден път тези, които са виновни, не получават нужното наказание и тези, които са виновни, не получават нужните санкции или не ги получават своевременно, а търпят негативи именно обикновените хора, които след това им плащаме и пробите, които плащаме всичките тези негативи от тези процеси, защото всичкото това има финансово измерение. Плащаме полевите тестове, след това плащаме обезщетенията на хората, след това плащаме кръвните тестове, след това купуваме апаратура, защото имаме фалшиви тестове, след това търсим персонал, на който плащаме, защото имаме фалшиви тестове. И всичкото това нещо, за да хванем тези, които са пияни и други. Един безкрайен кръговрат. Очевидно това ще бъде един разговор с отворен финал, защото те първо ще си говорим за тези промени, които трябва да се правят. Благодаря ви, адвокат Буенова, за този разговор.